първите дни на септември за мнозина са свързани с носталгичното начало на края на лятото. По това време отшумява и иначе голямата ваканция. Други вълнения завземат града. Той заживява в по-различен ритъм. По-романтично настроените ще ви кажат, че именно в началото на септември делниците навлизат в най-живописния си период. Почитателите на лириката откриват нови или позабравени нюанси от палитрата на времето. Запознавачите сред тях, колкото и да е неочаквано, тези дни са отцветени и в синьо, може би в ямболско синьо, както ще подскажат участниците в този разказ. Началото на септември през последните години за Ямбол означава и поредното издание на живописния пленер Певецът на Тунджа, посветен на художника Стефан Бачваров. Десетото юбилейно издание е организирано, както винаги, от община Ямбол, художествена галерия Жорж Папазов и Ямболското представителство на Съюза на българските художници. В дните от 3 до 7 септември пред стативите в градския парк се разполага поредната силна компания Майстори на четката. Шестима автори от Казанлък, Бургас, Велико Търново, Стара Загора, София, Сливен или по-скоро Ямбол, доказани естети в живописта, както ще ги нарекат познавачите, с сериозен принос за българското изкуство. Шестима доказани творци и вдъхновението на градския парк, в онова кътче, което по-старите жители на града помнят като Аленмак. Тези пет деца, които сме поканили, те бяха участници в Лятната академия в галерията. После дори ще ги поканим в самата художествена галерия, ще ги представим както представяме и вас. Катя Христова от град Казанлък, уредник в местната художествена галерия, възпитаник на Великотърновския университет, с участие в няколко международни пленери и престижни награди зад себе си. Може би след 7 клас, когато реших да кандидатствам в художествената гимназия, те така и не ме приеха там, но след това, след като завърших средното образование, реших, че искам да се занимавам с рисуване така или иначе. Без значение какво съм завършила и продължих. Започнах да се занимавам по-усилено, на третата година ме приеха. И оттам нататък вече пътя да започна. След първата обща изложба, в която участвах, тя беше след като започнах работа в художествената галерия, ме поканиха да участвам в една обща изложба и видях, че бях успяла да намеря собствен стил, разпознаваем, който, нали, за времето той се изчиства. Но там видях, че хората реагират положително на моите работи и казват, имаш собствен стил, различна си. Като почнеш да изчистваш стандартните неща, които си научил, да махаш излишното, което не ти трябва, и може би там някъде едва ли някой може да го фиксира. Той се получава с времето, променя се с времето. Винаги е хубаво да се участва на такива пленери. Хубаво е, защото срещаш други хора с техните творчески нагласи, които винаги са различни от твоите, но човек се влияе и се променя дори след такива пленери. Стила се променя, без да си даваме сметка дори за това. Аз поне винаги съм успяла да срещна хора, които след това имам връзка с тях и се чуваме, виждаме се по изложби, канят ме на други места, така че за мен е важно. Тук е хубаво, че рисуваме дори заедно, след това сме заедно, много е важен този контакт. Има пленери, на които това не се случва, нали, не рисуваме заедно, което за мен не е добре. Аз идвам тук, за да съм с другите хора, с другите художници. Важен е много контакта на пленерите, не е като да отидеш на изложба, това е друго нещо. Всеки пленер е отделно предизвикателство, но и провокация за художника, споделя директорът на Бургаската художествена галерия Георги Динев. Той е завършил Националната гимназия по пластични изкуства и дизайн, академик Дечко Озунов в Казанлък, а после живопис в Великотърновския университет. Често е в Ямбол, но за първи път като пленерист. За мен просто детството предопределя до голяма степен така какъв ще бъде човек за напред. Тъй като ако той е бил обичан като дете, имал е възможност да има приятели, да си играе здрав, нали, разбира се, не са случили някакви драматични така събития, той човек е склонен да бъде и по-позитивен, и по-градивен, и да следва по-естествено своя път. Аз съм късметлия, че много отрано знаех какво искам. Аз просто исках да стана художник. Мир на душата на майка ми. Тя ми водеше по изложби и така постепенно се предизвика един голям интерес у мен, а пък като дете бях според мен едно добро дете, в смисъл
не че не правих пакости и били, но когато те ми дадяха лист и казват ни, ще отидем по работа, пък ти тук си рисувай, за мен това беше достатъчно. В такъв смисъл бях удобно дете за, за родители. Говоря го така с чисто съзнание, тъй като имам внуци вече, и аз също съм отгледал деца. То всяко дете е различно. И си виках, едно да приличаш на мен, така да му дам листа и два часа да не се занимавам с него, нали? Така че от малък наистина знаех какво искам и в момента, в който разбрах, че има такова художествено училище, така кандидатствах, разбира се, вземах предварително уроци при един много голям бургаски художник, той си отиде 98 година, Георги Янакиев. Това ми беше първият контакт с един така реализиран успешен художник. Цялата тая миризма за първи път, като влязах в ателието му. Една хубава миризма на терпентин, на четки, на бои, на восък, нали, всички тези характерни миризми и примесен с леко така дим на цигари, тъй като той пушеше така човека. Така ми се е запечатало в главата, той е първи контакт, тъй като бях и много малък, нали, все още. Знаете, има така възлови моменти в живота на човек. Това за мен беше един от така тези моменти. Просто като влязах в ателието, аз си казах край. Нали, просто ще рисувам и стана художник. Баща ми имаше други планове за мен. Майка ми успя да го убеди да кандидатствам. Приехаме и нещата си вървят от там нататък по естествения ход. След гимназията висшето образование пак нямаше проблеми с приемане, смисъл, не съм водил люти битки, за да... Някакси всичко се стана много така естествено и живота ми продължава да върви в, говоря за рисуването, точно в една такава посока. Всеки един пленер си е едно отделно предизвикателство. България е много красива, на най-различни места, тая красота си е така и по-различна. И винаги носи някакво предизвикателство, така някаква провокация за художника. По принцип, да речем, на този пленер аз не се чувствам в града. Дали, както сме отседнали в парка, там е хотел парк, все едно, че съм сред природата и някъде сред гората. Всичко е много така спокойно, позитивно, както казах. На този пленер в Ямбол участвам за първи път, но съм участвал на различни други така места. Всеки пленер е различен и си носи така своята атмосфера, своя дух. Особено когато така и колегите помежду си се познават. Учили сме заедно с половината, познаваме картините си. Така появява се така едно позитивно съревнование, да го наречем, тъй като всеки иска да се представи по един добър начин. Стефан Баев е роден през 1958 в Стара Загора, където живее и работи и до днес. Завършва Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий със специалност живопис при Станислав Памукчиев. Почитателите на изкуството от Ямбол вероятно ще си припомнят. Неговият син Дамян Баев беше сред участниците в 6-то издание на Певецът на Тунджа през 2014. От много малък съм започнал професионално смисъл в гимназия влезнах и след това и академията и до ден днешен диапазона ми на работа е такъв, че много пейзаж рисувам. Просто с нещо малко по-загадъчно и най-вече впечатление. Когато ходя по други държави, дали ще и в България, някъде. Впечатлението след като премине известно време, най-вече, може би месец-два, тогава това нещо се уляга и най-добре става. Вдъхновението е мигновено от нещо, от светлина, от лъч, от цвят. Това е, когато го мерниш това нещо, и просто те сърбят ръцете да започнеш. Пленерите са
една много особена форма комуникацията между самите колеги. Защото нашия занаят е такъв, че сме самотници. В ателиета всеки, когато човек се събере с колеги на пленерите, вече съвсем по един друг начин обменя мисли, закачки, начин на работа, ако щете. Всичко това е една много приятна форма и всеки му е приятно, когато е на пленер. Любен Генов завършва средното специално художествено училище в Троян и педагогическия колеж по изобразително изкуство в Дупница. Дипломира се в частната художествена академия Жил Паскин в София при Долорес Дилова и Николай Майсторов. Специализира в Париж. От 2011 е председател на Съюза на българските художници. Срещата ни с Генов е в хотелската му стая край Тунджа, превърната в истинско ателие, преливащо от цветове. Наистина в страната се провеждат много пленери. В съвременен контекст може би понятието пленер не покрива само истинското значение на думата, рисуване на открито, а съчетава в себе си доста компоненти. За всеки художник това е и удоволствие, и предизвикателство, защото попадайки в една такава нова среда, той трябва да отговори на предизвикателството да бъде по-различен от обичайното. В друг един момент пък се получава интересен така феномен на общуване между различни типажи колеги и като характери, и като темпераменти, и като творци. Предизвикателството е и в краткото време, в което авторът трябва да се съсредоточи, а е длъжен да направи и добри неща, които влизайки в колекцията, той няма как да изпусне този момент на това, че оставя някаква следа, представата за себе си. И в това кратко време да се съсредоточи, да компресира веднъж рутината, способностите си, но и втори път да отговори на новите условия, на новата среда. И за най-концептуалния художник гледката е нещо, което е вълнуващо и в всяко едно ново място тя е и новия момент, новото предизвикателство. А тук в Ямбол имаме удоволствието да сме в такава една среда, която дава изобилие от хубави гледки. Този парк, обграден от реката, в същото време даваш усещането за природа, така с най-качествените си изяви, и в същото време пък си и в града, което е интересно така наслагване на усещания. И бих казал, че по подобна среда, подобни условия, биха могли така целогодишно да вълнуват нечи така творчески търсения. Докторът по изкуствознание Маргарита Дончева е титуляр на специалността рекламна графика в Националната художествена гимназия Димитър Тоборович в Сливен, но със съседите все още спорим, чий творец е Маргарита. Тя е родена в Ямбол, ученичка на Тодор Иламов и Ташко Попов и първи носител на стипендията на името на Стефан Бъчваров. Много отдавна знаех, че ще рисувам. Още когато ходих тук в школата на господин Иламов, всички го познават в Ямбол, той тогава ни каза на родителите: стига сте карали децата си да ходят на всякакви видове курсове, нека те изберат какво искат да правят. Тогава аз казах: искам да рисувам. А след това имах огромното щастие да попадна на Ташко Попов в художествената гимназия в Сливен и смятам така неговия дух и личност, че са оформили голяма част от живота ми изобщо.
не само като художник. Днес имам щастието да преподавам в художествената гимназия в Сливен и да съм и така своеобразен наследник на Ташко Попов в, като титуляр на специалност рекламна графика. За съжаление, той много ни липсва. И занимавам се с графичен дизайн основно. Аз съм всъщност първият носител на степенята на Стефан Бачваров, това, което мога да кажа. Но освен с живопис, занимавам основно с графичен дизайн. Автор съм на логото на Българската Коледа. Мисля, че да си художник е едно много хубаво преживяване. Благодаря на хората, които са ме насочили още от Ямбол. И така, мисля, че е нещо много хубаво, което човек може да се забавлява, да живее добре, да прави това, което му е приятно. Много обичам моя роден град. Винаги ми е приятно да бъда тук. Петко Йорданов ми помоли още преди 2 или 3 години да участвам на този пленер. Тогава така се стекоха обстоятелства, че не можах. И когато тази година ми предложи, приех с голямо желание. Интересно е, забавляваме се. За мен лично е едно такова своеобразно завръщане в родния ми град, тъй като последните години не живея тук и сега се чувствам изключително добре, само заради това, че съм в Ямбол. И още по-добре, че мога да рисувам заедно с други колеги. Доцент Борис Желев е другият преподавател в групата на шестимата. Роден е в Сливен, възпитаник на художествената гимназия в Казанлък и на Великотърновския университет при професор Рушчуклиев. Сега доцент Желев преподава стенопис. Той е декан на факултета по изобразително изкуство в Старопрестолния град. В едни много далечни ранни години аз съм завършил художествената гимназия в Казанлък. Кандидатствал съм от 7-ми клас. Първия випуск, който в уния години беше от 7-ми клас, повечето училища приемаха от 8-ми. И съвсем естествено след гимназията в Казанлък търсех следващото ниво, следващата реализация. Повече от колегите тук на пленера сме възпитаници на Великотърновския университет, който е една така сравнително добра академична школа. Една година след като завърших, останах да поживея в Велико Търново. Обявиха конкурс, спечелих конкурса за асистенти, вече повече от 30 години съм в Велико Търново. Младите хора са добре ориентирани в ситуацията, разчитат на това, което ще научат, за да могат успешно да се реализират на пазара на труда. Има много, много талантливи млади хора. Разбира се, те повечето така се обучават в различни направления, които изискват през този период на обучение натрупване на достатъчно умения, знания за направлението, в което са избрали, така че да могат след завършване се реализират успешно. Това, което откроява юбилейното издание на Певецът на Тунджа, е по-широкият и отворен формат на пленера. Организаторите този път включват в приключението и най-малките. Някои от тях, може би и след години, ще останат близо до изкуството и ще осмислят бъдещето на жанра. А кога трябва да се направят първите стъпки в изкуството, питаме доцент Желев, ментора на детската група Петър Типсизов и изкуствоведката Стойка Цингова, която не за първи път работи с най-малките. Детето започва първо с изобразителна дейност. Още като започне да, когато се докосне до такива пособия, които оставят следа след него, дали ще са пластични материали, моливи или четки, детето започва да твори, започва да играе. Цялото творчество е една игра и никой не трябва да спира детето да се занимава с изобразително изкуство. Много често погрешно така се смята, че няма талант и изпитва така невъзможност да се изрази невербално, т.е. с изобразителните средства. Всеки би могъл да има прилично художествено образование, да има познание за процесите в изобразителното изкуство. Би могъл и на определен етап да се научи и да възпроизвежда действителността, дори и да ни създава шедьоври.
всеки творец трябва да работи постоянно, за да се усъвършенства. Една мисъл на Пикасо, винаги когато работя с деца, се сещам за тази негова реплика. 12 години ми трябваха да се науча да рисувам като Рафаел, а цял живот ми беше необходим да се науча да рисувам като децата. Децата винаги носят това чувство за баланс, това чувство за хармония, интуитивно, съвсем експресивно и дълбоко в себе си. Моето убеждение е, че по-скоро става обратното. Нали? В един момент с напредването на възрастта, именно този пиетет, тази необходимост да се рисува, постепенно изчезва и го заместват някои други неща. Та определено това е възрастта, в която по-скоро трябва да остане нашето желание да продължим с изобразителното изкуство и не само с изобразителното изкуство, разбира се, с изкуството изобщо. Винаги, когато човек се докосва до децата, винаги така остава възхитен и по-скоро очарован от способността им да се впечатляват от всичко, да носят този детско желание за игра, за откривателство. Дори на такива елементарни неща, като това, че можеш да смесиш синьото и жълтото и да се получи зелено. Това са първите очарования, които едно дете открива и когато ти го приоткриваш заедно с него е наистина много вълнуващо. Беше наистина нещо много хубаво и за галерията, и за децата, тъй като те се докоснаха до различни аспекти на изобразителното изкуство, на история на изкуството. И всъщност днешните участници, децата, които сме подбрали, са именно от тези летни занимания, които бяхме организирали. Разбира се, изборът можеше да бъде различен. Има и други деца, които достойно могат също да участват, но това, тъй като е за първи път, решихме да се спрем само на 5 дечица и това са днешните участници. Но ако наблюдавате, има и дечица, които се увлякоха спонтанно, наблюдавайки останалите, понеже има достатъчно материали, поканихме и тях да участват. Мисля, че това е една правилна форма за възпитание. Петър Тепсизов им демонстрира въобще работата на открито, така че мисля, че тази форма е много удачна и успешна. Този начин на работа да се увлекат деца не е за първи път. Преди няколко години имаше също така една спонтанна акция, но този път я направихме организирано. И мисля, че наистина допълва смисъла на пленера, не само това да се създадат качествени неща, които ще постъпят в нашия фонд, но и да стане тази форма и въобще изкуството по-общо достъпно като информация. Хората да видят какво се прави, да се докоснат до света на художниците. Присъствието на децата в дните на пленера, срещите им с творците, досегът с изкуството е форматът, който ще се търси и занапред. Изложбата в края на 5 дни край Тунджа е традиционният финал на всеки пленер. Наистина е много вълнуващо, когато в пленера участват и деца. Това, както Петко Родонов каза, беше новото тази година и надявам се това и да продължи, защото участието на деца, които рисуват заедно с големите художници, е много завладяващо и надявам се вдъхновяващо за тях самите, а и за всички нас, които с такава любов се грижим за бъдещето на Ямбол, нашите деца. Експозицията, в която са включени творби и от други издания на певецът на Тунджа, изпъстрена и с детските рисунки, тази година е посветена на Европейските дни на културното наследство и е част от програмата за честване на Европейската година на културното наследство 2018. Мисля, че се получи много интересна, разнообразна изложба. Всички колеги според мен са показали различното, т.е. уникалния си начин на изразяване. И за мен интересно като колекция тая изложба, че е много разнообразна и така интересно, различна. Много така съм доволен и самата група като колеги. Интересни работи, разнообразни, това е най-доброто. Смисъл, че не сме близки по натюрел, така, и това е хубавото в едни такива пленери. И е много приятно премина пребиваването ни тук в Ямбол. С изключително приятна емоция. Аз съм много доволна и съм много впечатлена от вашия град. Много ми хареса парка и контакта с колегите. Беше много изключително приятно изживяване за мен.
самото удоволствие да срещна приятели, колеги, да си разговаряме така вечер, да се водят едни хубави, разумни разговори, да бъда тук в Ямбол сред приятели, тъй като често идвам до Ямбол, познаваме се почти всички колеги. Условията, при които живяхме, бяха перфектни. Мога само да благодаря на организаторите за перфектната организация. И така имаше още 2 дни, бихме се радвали, нали, примерно. Хубаво беше, много хубаво беше. Адмирация и за общината, и за галерия Жорж Папазов в Ямбол, които вече толкова години правят това събитие. И наистина аз съм удовлетворен и се радвам, че успях в някакъв момент да стана и аз част от това нещо. Беше прекрасно, аз споменах и пред колеги това съчетаване на младата школа с пленера, едно е страхотно начинание. Трябва да се инвестира в младите хора, да се обучават, да се запалват по изобразителното изкуство, защото те са нашите наследници. 10-то издание на пленера е повод за равносметка за мястото му в културния живот на града. Оценка на приноса за популяризиране на изкуството с поглед и към идеите за следващите издания. Визирайки тази годишния пленер, като 10-то издание бих искал да споделя, че той допринесе с това, че ние придобихме още повече опит в правенето на пленери. Пленерът стана значим и в национален мащаб. Основният принцип на пленера, който винаги сме се стремяли да го поддържаме, това, че искаме да популяризираме изкуството на първо място. Да създадем интерес в самите приятели на изкуството, както и да намерим нови такива. Това е основна цел на пленера. Разбира се, една от основните цели на пленера е да се срещнат художници и да бъдат провокирани да създадат творби. И фонда на художествената галерия, което също е основна наша цел, да бъде непрекъснато обновяван и попълван с нови постъпления. Непрекъснато така се появяват нови идеи за трансформация на формата, който търсим. За следващата година ние започнахме вече с поканването и с организирането на пленера 2019. Сигурни сме в това, че има известно повлияване младата генерация, най-младите. Успяхме да ги ангажираме и да ги запалим, говоря за децата, да се опитат да направят нещо в парковата среда. И дори си представям, че следващия ни пленер ще бъде с по-активно участие на педагози. Това, което трябва да се случи, е тази творческа индивидуалност на артисти, които включваме, да бъде достатъчно силна, за да може да провокира младите хора и да успеем да направим пленера още по-интересен и още по-значим за Ямбол и за страната ни. Смятам, че хората, които организираме ежегодно този пленер, вече имаме достатъчно опит в това отношение и ще намерим нови и нови. Това е хубаво, че пленерът не е статичен. Основното, което трябва да кажем, е, че той не е статично изведен и едно и също всяка година по един и същи начин да го организираме. Това е хубавото за мен, че през годините успяхме и го търсихме винаги да бъде различен. И смятам, че това така ще бъде и за напред. Пред публиката директорът на Ямболската галерия разказва любопитен епизод от 10-я пленер. За едно от платната го помолили да потърси невъзможния нюанс ямболско синьо. Завзет си отговорили, че го има, дори и в 2 варианта – авренски и каргонски. В какви основни тонове, в какви нюанси ще бъде отцветено следващото издание на Певецът на Тунджа, нека изчакаме следващия септември. Традицията продължава.